Здравейте! Здравейте! Продължаваме с действията на секционните избирателни комисии в изборния ден. Членовете на СИК трябва да се явят най-късно в 7 без 15 в изборните помещения. Всички секционни избирателни комисии на територията на 24 РИК са от 7 члена. Така че, за да се отвори изборното помещение, трябва да присъстват поне 4 от членовете на СИК. Ако в 7:00 не са се явили повече от половината от членовете на СИК, изборното помещение не се разпечатва и не се отваря. Уведомява се РИК. Изборният ден трябва да започне най-късно в 8:00 часа. Ако в 7:00 часа председателят не се е явил, а има необходимият кворум, изборното помещение се разпечатва и отваря от заместник-председателят. След като се отвори изборното помещение, трябва да се убедим, че то е във вида, в който е оставено в предизборния ден. Тоест, налице са всички изборни книжа и материали. Кочаните с хартиените бюлетини са налице, от тях няма откъснати хартиени бюлетини. Ролките с специализирана хартия за машинно гласуване. 4 урни за бюлетини, съответно хартиени бюлетини за Европарламент, бюлетини от машинно гласуване за Европарламент, хартиени бюлетини за Народно събрание, бюлетини от машинно гласуване за Народно събрание са празни и са налице. Празни са и 2 кутии за отрязъци. Това са кутията за отрязъци от хартиените бюлетини за Европарламент и кутия за отрязъци от хартиени бюлетини за Народно събрание. Проверяваме налице ли са информационните табла пред изборното помещение. След което се разпределят функциите между членовете на СИК, като всеки един член трябва да е ясно какво ще прави през деня. За това се взима решение и се съставя протокол за разпределението на функциите. Отваря се плика с печата на СИК. С остър предмет се наранява печата и се правят най-малко 3 отпечатъка върху протокола за маркиране на печата. Този протокол се подписва от всички присъстващи в момента членове на СИК. С така нараненият печат се подпечатват хартиените ленти, с които се запечатват 4 прозрачни урни за бюлетините от гласуването, както и 2 картонени кутии за отрязъците от бюлетините. Откъсва се по 1 бюлетина хартиена за 2 вида избори, върху нея се пише образец и се поставя отвън пред изборната секция върху информационното
табло. Според указанията се активира машината за гласуване, изкарва се началният отчет, проверяваме внимателно, че с машината не е гласувано, сверяваме внимателно хеш-кода, който излиза на разписката с хеш-кода, който сме получили в запечатания плик заедно с материалите. Тази разписка с хеш-кода се залепва, закачва се на видно място в изборното помещение. Ако хеш-кодът не съвпада, незабавно се уведомява РИК, а РИК от своя страна уведомява ЦИК. Председателят на СИК обявява изборния ден за открит и кани дошлите избиратели да гласуват. Кои могат да присъстват и с какво удостоверяват присъствието си? В края на методическите указания е дадена една таблица, в която са дадени лицата, които могат да присъстват съответно в предизборния ден, при откриване на изборния ден сутринта, по време на гласуването и в края, когато гласуването е приключило и избирателните кутии се отварят, за да се отчетат резултатите. Всяка една от тези категории присъстващи се допускат след като представят необходимите за целта документи. Например, кандидатите се легитимират с удостоверение. Ако са за народни представители, това е удостоверение подписано от РИК. Ако са кандидати за членове на Европейския парламент, се легитимират с удостоверение от ЦИК. Наблюдателите се легитимират с удостоверение от ЦИК. Застъпниците и упълномощените представители на партии, коалиции, инициативни комитети се легитимират с пълномощно от представляващите партия, а застъпниците се легитимират с удостоверение от РИК. Анкетьорите носят удостоверение от ЦИК, а представителите на средствата за масово осведомяване се легитимират с журналистическа карта. Подробно тези изисквания са дадени отново в края на методическите указания преди чек-листите. Действията на СИК в началото на изборния ден отново са систематизирани в чек-лист на страница 48. Казахме вече, че тези чек-листи са извадени допълнително и се раздават на СИК заедно с останалите изборни книжа и материали. Какви са действията на СИК по допускане на избирател до гласуване? Важно е да се знае, че се допускат само лица с лична карта или зелен паспорт за родените до 31 декември 1931 година. Не се допускат до гласуване с моряшки паспорти, задгранични паспорти или пък с шофьорски книжки.
Ако личната карта е повредена или изгубена, избирателят трябва да отиде към съответното районно управление на МВР, където ще има дежурни през целият изборен ден, и оттам да се върне с специално оригинално удостоверение, върху което има негова снимка. Върху това удостоверение СИК отбелязва номера на секцията и това, че избирателят е гласувал на 9 юни, и след като гласува, това удостоверение му се връща. Ако не представи такова удостоверение, не се допуска до гласуване. Когато се яви избирател, казахме, че на тези избори има два списъка. Избирателят дава документа си за самоличност на члена на СИК. Членът на СИК проверява дали избирателят гласува, фигурира в избирателният списък за гласуване в изборите за Европарламент. Проверява дали избирателят фигурира в избирателният списък за гласуване в изборите за народни представители. Ако се установи някъде разлика в имената, това обстоятелство се вписва в графата забележки на избирателният списък. След като се провери избирателят и се види, че той фигурира в даденият списък и желае да гласува за този вид избор, неговите данни се вписват в избирателният списък. Ако избирател заяви, че не желае да гласува за даден избор, данните му не се нанасят в съответният избор. И това е дадено в чек-листата на страница 50. Ето действията на СИК по допускане на избирателите да гласуват. Ако избирателят не фигурира в избирателният списък, проверява се дали не фигурира в забранителните списъци. В тези списъци са включени лица, които нямат право да гласуват, и срещу името е отбелязана причината за това. Общите причини и за двата забранителни списъка са някои от следните абревиатури, където ПО означава, че лицето е поставено под запрещение, не може да гласува. МП лицето, Министерство на правосъдието, лицето в момента изтърпява наказание и лишаване от свобода, не може да гласува. НА означава, че лицето е подало заявление за гласуване по настоящ адрес и е включен в този списък. Заради това е заличено от списъка по постоянен адрес. УГДМ. Лицето има издадено удостоверение за гласуване на друго място. МВНР, Министерство на външните работи, избирателят е заявил,
че в деня на изборите ще бъде някъде в чужбина. Ако в тези забранителни списъци се появи лице, което е с абревиатура УГДМ, това, казахме, означава, че избирателят има удостоверение за гласуване на друго място, но в деня на избора той се явява в своята секция. В този случай избирателят се дописва под черта, като за съответният вид избор попълва приложение 87 ЕП. Това е декларация, че не е гласувал и няма да гласува на друго място в изборите за Европарламент, и съответно приложение 85 НС, че не е гласувал и няма да гласува на друго място в изборите за Народно събрание. Ако срещу името му стои Министерство на външните работи, а в деня на избора лицето се е явило в секцията си по постоянен адрес, този избирател се дописва под черта за съответният вид избор, като попълва отново декларациите за Европарламент и за Народно събрание. Обръщам внимание, че за двата вида избор се попълват две отделни декларации, като всяка една от тях се прилага и става неотменна част от съответният избирателен списък. Освен тези няколко абревиатури, които току-що видяхме и коментирахме, в избирателният списък за Европарламент има още две причини. Това са настоящ адрес извън Европейския съюз и уседналост. Когато е налице някоя от тези причини, избирателят няма право да гласува за Европарламент, а ако липсва в забранителният списък за Народно събрание, може да гласува само в избора за Народно събрание. Когато избирател няма право да гласува за някой от двата вида избори, като пак повтарям, това обикновено е за Европарламент, той може да гласува само с хартиена бюлетина. Не получава възможност да гласува машинно. Ако избирател, срещу чието име е вписана някой от тези абревиатури ПОМП на А и се е явил в секцията си, желае да гласува, не влизате в пререкания с него, а му казвате, че трябва да отиде в районната администрация, където има дежурни на ГРАО, и ако основанието за вписване в забранителният списък е отпаднало, оттам ще му издадат съответното удостоверение по член 40.
И пак обръщам внимание, че тези удостоверения са две за съответните два вида избори. Само ако избирател се върне от района и носи съответното удостоверение по член 40, може тогава да бъде дописан под черта в съответният избирателен списък, след като попълни съответните декларации, че не е гласувал и няма да гласува на друго място, т.е. 85 и 87, приложение 85 и 87, само тогава му се дава възможност да гласува. Подробно в методическите указания е посочено какви са действията на члена на СИК по заличаване на такова лице, върнало се от районната администрация с удостоверение по член 40, как се задрасква в забранителният списък и се вписва под черта и му се дава възможност да гласува. Когато се яви лице с удостоверение за гласуване на друго място и желае да гласува в съответната секция, член на СИК взима оригинала на това удостоверение. Това удостоверение в оригинал се прилага към избирателният списък за гласуване в Европейския парламент. Ако този избирател с УГДМ е заявил желание да гласува и за Народно събрание, се прави копие на УГДМ, на удостоверението за гласуване на друго място, и това копие се прилага към избирателният списък за Народно събрание. Въобще при тези избори водещите са изборите за Европарламент. Те бяха, така да се каже, по график. Докато изборите за Народно събрание са извънредни. Заради това основните документи в оригинал се прилагат към избирателните списъци, съответно книжата, които са към тези за Европарламент, а копията са към книжата за Народно събрание. Освен тези лица, които са били в забранителните списъци, кои могат да бъдат вписани допълнително под черта, допускат се до гласуване. Това сте първо вие, членовете на СИК, когато секцията, в която работите, в която сте член на СИК, не е вашата секция по постоянен адрес, в която трябва да гласувате. След като попълните съответните две декларации, данните ви се вписват под черта в съответните списъци и се допускате до гласуване по избрания от вас начин. Други групи лица, които могат да бъдат вписани под черта, това са избиратели с проблеми в опорно-двигателния апарат или с увредено зрение. Във всяко училище има
определена секция, инвалидна секция за гласуване на такива избиратели. Но Изборният кодекс дава възможност на тези избиратели да гласуват в предпочитана от тях секция. Те се допускат по стандартният начин. Вписват се под черта, попълват съответните декларации и се допускат до гласуване. Избиратели, които са заличени от избирателният списък, тъй като са вписани в избирателни списъци в лечебни заведения, домове за стари хора, други институции, съответно, които се намират на плавателни съдове под българско знаме и така нататък. Деня на избора обаче те са си в съответната секция, явили са се там за гласуване. Те трябва да носят съответното удостоверение, предоставено от директора на институцията или от капитана на плавателния съд. След като попълнят съответните декларации, се вписват под черта и им се дава възможност да гласуват. Под черта могат да бъдат дописани ученици или студенти редовно обучени, включително дипломанти, докторанти, специализанти. Тогава, когато учебното заведение не се намира на територията на населеното място по постоянният им адрес. Представят документ за самоличност и документ, с който удостоверяват, че са редовни студенти или ученици. Това може да бъде ученически бележник, заверен за съответната учебна година, или пък студентска книжка, заверена за пролетния семестър, или пък удостоверение, уверение, че са студенти редовно обучени. След като такъв студент бъде допуснат до гласуване и се впишат данните му под черта, той попълва съответната декларация. Ако желае да гласува и в двата вида избор, попълва и двете декларации, допуска се до гласуване. След гласуването в бележника, студентската книжка или горе в десния ъгъл на уверението се пише гласувал в изборите на 9 юни и се подписват председателя и секретаря. Възможно е да се явят по постоянен адрес в секцията и лица, които са пропуснати от избирателният списък и не фигурират в забранителният списък. Тогава те се дописват под черта, попълват съответните декларации и се допускат до гласуване. Тези удостоверения се прилагат в оригинал, т.е. стават неотменна част от избирателният списък за гласуване за Европарламент, а копия от тях
се прилагат към избирателният списък за гласуване в изборите за народни представители. Съответно, удостоверенията, приложение 32 и 33, както и декларациите 87 и 85, се прилагат в оригинал към съответните избирателни списъци. При опаковането остават вън от чувалите, стават неотменна част от избирателните списъци и се предават заедно с тях в РИК. В изборите за Европарламент могат да гласуват и граждани на друга държава, член на Европейският съюз. Тези граждани са вписани в избирателният списък на избирателите за Европарламент в част 2. Това са хора, които гласуват с представяне на лична карта или паспорт и задължително удостоверение за постоянно пребиваване в страната. В район има по едно или две такива лица. Избиратели не се вписват в деня на избора допълнително в част 2. За да бъде допуснат избирателят до гласуване, когато той е гражданин на друга европейска страна, член на Европейския съюз, трябва предварително името му да е в списък част 2. Докато гражданинът гласува за Европарламент, удостоверението за постоянно пребиваване в страната се задържа от члена на СИК и след като гражданинът гласува, това удостоверение му се връща. Тези граждани, членове на Европейския съюз, могат да гласуват само в избора за Европарламент. Те не се допускат до гласуване за Народно събрание. И в този случай те също могат да гласуват само с хартиена бюлетина. Нямат право да гласуват машинно. Гласуване с придружител. Многократно сме повтаряли, че неграмотността не е основание за гласуване с придружител. За да се допусне гражданин до гласуване с придружител, не е необходимо да представя документ от ТЕЛК. Друго, което е много важно, придружителят не се подписва в избирателният списък. Ако избирателят не вижда или е с счупена ръка, няма възможност да се подпише в избирателният списък, член на СИК пише на мястото гласувал. Придружителя се подписва само в списъка на придружителите. Неговите данни се нанасят там и той се подписва само там. Придружители не могат да бъдат членовете на СИК, представителите на партии, коалиции
инициативни комитети, застъпници, наблюдатели, анкетьори, охрана, техника на сиела и така нататък. Един човек не може да бъде придружител на повече от двама избиратели. Ако СИК откаже да впише избирател в избирателния списък в изборния ден, трябва да даде отказа си в кратка писмена форма, а избирателят може да оспори отказа пред РИК, който в рамките на един час трябва да се произнесе, но не по-късно от края на изборния ден. Още един път обръщам вашето внимание, че при тези избори 2 в 1, за да се гласува с бюлетина, с машинна, трябва избирателя да има избирателни права и за двата вида избори. Ако избирателят няма право да гласува в изборите за Европарламент, той гласува в изборите за народни представители само с хартиена бюлетина. Не се допуска гласуване в единия вид избор с хартиена бюлетина, а за другия вид избор с машина. Или само на хартия и за двата вида избор, или само с машина. Гласуването за двата вида избор се осъществява само с едно посещение зад паравана или при машината за гласуване. Недопустимо е избирател сутринта да е гласувал за единият вид избор, да дойде след обяд и да каже, че желае да гласува и за другият вид избор. Има право само един път да се яви и да гласува. Ако избирател почне да протестира и да се кара, не влизате в пререкание, казвате, че това е уредено в методическите указания на ЦИК. Ако още сутринта даден избирател или през деня, няма значение, казва, че ще гласува само за един вид избор, трябва да го предупредите, че повторно не може да се яви и да поиска гласуване и за другият вид избор. Както и ако гласува един път, след което каже ми, аз реших, ще гласувам и за другото. Гласуването с хартиена бюлетина. Последователността се знае, откъсва се хартиена бюлетина от кочана. Откъсването не се извършва предварително, а в момента пред избирателя. Сгъва се пред него, показва се, че няма дефекти, няма отбелязан вод. Сгъва се върху гърба и се поставя задължително един печат. Избирателят влиза зад паравана, гласува, излиза с сгънати бюлетини или сгъната бюлетина. Членът на СИК проверява внимателно долу номера на отрязъка. Ако съвпада с номера в кочана, поставя задължително втори печат на гърба на бюлетината, без да я отваря, връща
бюлетината или бюлетините на избирателя, който ги пуска в съответните урни за хартиени бюлетини, подписва се в избирателният или избирателните списъци и едва тогава му се връща документа за самоличност. Ако даден избирател не гласува за даден вид избор, той не се подписва в този избирателен списък, а в графата за бележки член на СИК вписва "не е гласувал". При гласуване с хартиени бюлетини е възможно да излезе избирател от отреденото за гласуване място и да каже: "Съжалявам, сбърках, може ли друга бюлетина?" Тогава, без да се показва избора му, на гърба на бюлетината се пише "сгрешена" и той получава друга бюлетина от същият вид и му се дава възможност отново да избере. Такава възможност му се дава само един път. Ако отново излезе и каже "съжалявам, а пак сбърках", не му се дава друга бюлетина. В графата за бележки на съответния списък членът на СИК отбелязва, че лицето не е гласувало, тъй като 2 пъти е сбъркало. Сгрешените бюлетини остават вън от избирателните урни. При гласуване с хартиени бюлетини има недействителност. Това е така нареченият показан вод, заснет вод, или когато номерът на бюлетината не съответства на номерата в кочана. В този случай, когато се установи такова нарушение, бюлетината не се пуска в избирателната урна, на гърба ѝ се пише "недействителна" по съответният член. Тази бюлетина остава вън от избирателната урна, избирателят не получава друга, не се подписва в избирателният списък и му се връща документа за самоличност. Казахме, че във всички стандартни секции на територията на 24 РИК има специализирани устройства за машинно гласуване. Ако избирател фигурира и в двата избирателни списъка, т.е. има право да гласува и желае да гласува и за двата избора, тогава получава карта от член на СИК. На смарт картата пише "избирател", като с тази карта не трябва да е гласувал предишният избирател. В началото на първоначалният екран излизат двата вида избори. Избирателят избира за кой ще гласува, може да избере и двата, като има възможност да се коригира и да се върне. В момента, в който потвърди избора си, повече не може да се връща. След това гласува последователно за Народно събрание, за партия и съответно, ако иска с преференция, за Европарламент,
за партия и, ако иска, преференция. Изчаква внимателно от машината да излязат една след друга двете бюлетини от машинното гласуване и след като чуе звуковият сигнал, ги откъсва и ги сгъва. След като излезе от паравана, ги подава на члена на СИК, който поставя по един печат на гърба на бюлетината. Едва след това избирателят ги пуска в съответните кутии за бюлетини от машинното гласуване. Още веднъж обръщам внимание, че независимо дали е гласувал с хартиена бюлетина или със специализирано устройство, след като излезе и зад паравана, избирателят подава сгънатата си бюлетина или бюлетини на члена на СИК, който поставя печат на гърба на бюлетината. И така бюлетините, хартиените бюлетини трябва да имат преди пускане в кутията 2 печата, а бюлетините от машинно гласуване трябва да имат преди пускане в кутиите, в урните, по 1 печат. След като пусне бюлетините си в съответните кутии или кутия, избирателят се подписва в списъците или ако е гласувал само в единият списък и получава документа си за самоличност. Тези действия са описани в чек-листата, която регламентира какви трябва да бъдат действията на СИК при гласуване със специализирано устройство за машинно гласуване. В изборния ден могат да възникнат проблеми при гласуване с специализираното устройство. В случай, че машината спре, не стартира въобще или пък спре работа по време на изборния ден, председателят на СИК уведомява РИК, кол-центъра на Сиела Норма и техника на Сиела Норма, който отговаря за съответната секция. СИК съставя констативен протокол, това е приложение 4, в който се описва часа на спирането на работата на машината, часа на уведомяване на кол-центъра и на техник. А техникът на Сиела Норма попълва в констативния протокол причината за спиране на машината. След отстраняване на техническите причини, гласуването с машина продължава. Този констативен протокол се прилага към протокола на СИК. Ако до 20 минути техническите причини не могат да бъдат отстранени, СИК попълва протокол за наличие на предпоставки за преустановяване на машинното гласуване. Това е приложение 5 и незабавно уведомява РИК. Приложение 5 или протокол 5. Констативният протокол трябва да бъде подписан и от техникът на Сиела Норма. В някои случаи обаче техникът отказва да подпише този протокол. Тогава членовете на СИК, присъстващите членове на СИК, отбелязват това обстоятелство в приложение номер 5
където трябва да бъде подписа на техника на Сиела, и се подписват всички членове на СИК. Този протокол номер 5 също става неизменна част от протоколите на СИК, които се предават в РИК. Какви са непреодолимите външни обстоятелства? Единствените причини за спиране, които могат да бъдат отстранявани, това е смяна на хартиена ролка, смяна на захранващ кабел, смяна на батерия за резервно захранване и смяна на параван. Никакви ремонти, други и замени на части по машината не са разрешени. Към гласуване с хартиени бюлетини се преминава единствено при възникване на непреодолими външни обстоятелства. Тоест, не е някоя от тези причини, които тук се изброяват. Краят на изборния ден се обявява в 20 часа, ако пред изборното помещение няма избиратели. Тоест в 20 часа председателят на СИК излиза пред изборното помещение. Ако отвън няма чакащи граждани, се обявява краят на изборния ден, изборното помещение се заключва и се преминава към отчитане на резултатите и попълване на протоколите. Когато в 20 часа пред изборното помещение има все още негласували избиратели, председателят и секретарят на СИК установяват техният брой и самоличност. Взимат им личните документи за гласуване. Само тези избиратели се допускат до гласуване. Изборният ден трябва да продължи и да приключи не по-късно от 21:00. Ако в 21:00 има все още негласували избиратели, чието документи са вътре в секцията, председателят им връща документите, те се уведомяват, че не могат да гласуват, изборното помещение се заключва и се пристъпва към отчитане на резултатите. В момента, в който изборното помещение се заключи и започне отчитането на резултатите, не се допускат закъснели избиратели до гласуване. Закъснели даже и с 1 минута.